си млад меринджи. Не. Ти си млад меринджи. Не. Тръгнали са български юнаци да разяват триколорна раци. Аз не искам телевизор да ме вижда. Още по-хубаво да вижда. Аз не искам след да ми... Пия наравно с теб, нещо против, карам така добре, както готвя и задминавам те, ти се моташ, размърдай се. Нямам брада и мустак, вадя дълъг рак, но... Уау, кака жена! Рагадак, вади убийствен кайф! Рагадак, още става... Се влюбихме за ден, невъзможно е